Добър ден, дами и господа! Днес ще ви покажа, т.е. само дами, то не е за господа, забранено е за мъже. Днес ще ви покажа, ще ви дам един специален и много хубав урок. Например, излезнали сме някъде на някакъв ресторант, на заведение, представете си, че тук всичко е луксозно, красота, пиене, маси, музика и така. И пускат някаква красива балада. Ако можеш. И, например, както винаги се намира някой досадник, който все ви кани да танцуват. И как би трябвало да танцувате? В който ти реши да си тръгнеш и се върнеш само за ден. Мисли просто всеки драго има в пътят си да изпива и да бъдеш щастлив. Това беше, ако беше правилното. Но представете ли си, че той е досаден и не искате да танцувате с него. Какъв начин имате да се отървете от досадните мъже? Кой е начинът? Как според вас? Пуснете пак в начало музиката.